Уважаеми зрители, добър вечер. В един малко по-различен формат ще бъде днес емисията новини. Излъчваме пълен запис от среща, състояла се днес в зала Запад на Народното събрание. Там бяха представители на граждански сдружения от нашата община, бизнесмени и лидери на политически партии. Те се срещнаха с 8 депутати от 5 парламентарно представени партии. Логистиката около срещата извърши депутатът от нашия град от партия ГЕРБ Димитър Танев. Целта на самата среща беше да се даде повече информация и поставят конкретни въпроси на вниманието на народните избранници в България около събитията в Петричка община, които ескалираха след разследването на Васил Иванов, излъчено от ефира на Нова телевизия. Кристиан Вигенин от БСП отчете, че среща в подобен формат на място в Народното събрание се случва за първи път и може би едно голямо начало в тази посока поставя именно Петричка община. Какво каза заместник-председателят на парламентарната комисия за борба с корупцията Методи Андреев, неговият колега Валентин Касабов, както и другите депутати, които участваха в срещата, предлагаме да видите в следващият ни запис от зала Запад на Народното събрание. Самата среща, уточняваме, продължи около 1 час. Колеги, днешната среща е по повод събитията, които в последните няколко седмици така се развиха в Петрич по отношение на едни сигнали, които бяха подадени от група общински съветници, в последствие и от няколко от гражданските сдружения, както и от граждани. В събота имаше един инцидент, който окончателно така нагнети напрежението и затова се поиска тази среща от сдруженията, те са 3 сдружения, които са така инициатори на тия протести, които са срещу корупцията, и заедно с 10 политически партии, представители на 10 политически партии, които са представени в Общински съвет Петрич. А тук са колеги от различни комисии, от различни групи и аз предлагам всеки, който вземе думата, да се представя, за да не губим така време в общо представяне на всички. Да, и господин Белемезов се включи към колегите, които сме тук. Така, колеги, да дадем думата най-напред на гражданските сдружения на представителите и след това по някакъв ред ще вървим нататък. Заповядайте. Господин Руси Бактерлиев. Казвам се Руси Бактерлиев и съм член на Сдружението на строителите. Имам един много кратък и ясен и точен въпрос към вас, господа. До кога ще има политически чадър над хора като заместник-кмета на град Петрич Христо Георгиев, който е заместник-кмет по Тесил и отговаря за сигурността, който в събота към 14 часа приби мене, оператора заплаши и щупи камерата на местната телевизия БАЦ от град Петрич и ни заплаши с гибел и унищожение мен и колегите. Ако не беха тези всичките хора, господа, да проявят здрав разум и да спреме нашите поддръжници и привърженици срещу този феодализъм в града, считай, че събота вечерта Петрич щеше да бъде втори Гърмен. И не роми и българи, а българи и българи. А това, господа, е недопустимо. И ако не се вземат мерки, бъдете сигурни, че напрежението ще ескалира. Долу положението е просто тревожно. Вземете мерки. Това искам да кажа. Благодаря ви. И аз благодаря на господин Бактерлиев.
госпожа Добринка Бацанова. Тя е собственик. Искам да се обърна много сериозно внимание на господин кмета Велю Илиев и господин Христо Георгиев. Това са хора, които вече се чувстват като собственици на община Петрич. По-скоро би ги нарекла, че са еднолична фирма в община Петрич. Това са хора, които повече от 6 месеца тероризират моя екип на телевизията, не позволяват никаква информация какво става в общината, затварят, имам предавания, авторски предавания, дори имам снимков материал заснет, как на телевизия БАС не се позволява да снима. Секретарката забранява, затваря вратата под носа на оператора и на журналиста, който иска да вземе интервю от кмета. Освен това, най-така сериозен случай в събота изпратих оператора и господин Руси Бахтерлиев, който познава добре региона, и искахме да заснемем така известната от Нова телевизия, по-скоро вила, не къща, на замкмета Христо Георгиев, и да заснемем улицата, която е направена до неговия дом, защото смя да твърда, че следа много изкъсно всички предавания по всички медии. Не съм виждала улица специално направена с гранит, специални размери, която доводи до къщата на замкмета и до шурата му, за да може така да се използват, да се чувстват наистина по-различни от останалите. Освен това, много сериозен натиск ми се вече напоследък заплашваме замкмета с имам акт. По-скоро имам строително разрешение за телевизията, имам телевизията на 22 години вече, имам акт за търпимост, той иска да го отмени, той е повече от 2 години този акт. Дори една част от сумата съм превела за узаконяване на оптичната мрежа. И сега днес чета в Струма, че излиза статия за психически тормоз, по-скоро ми нанася, за рязане на кабелите на мрежата, която е изградена. Аз имам акт. Аз не се притеснявам, защото наистина имам акт за търпимост, но искам да кажа, да се обърне много сериозно внимание на тези хора. Те са хора, които непрекъснато търсят варианти как да притесняват, как да потискат и фирмите, които вече не са никак малко, които фалираха в Петричка община. Не само в града и в селата няма никаква инвестиция. Нещо, което е много страшно, и апелирам към вас, господа, вземете спешни мерки. Нещата никак не са лесни, никак не са маловажни. Благодаря ви. Благодаря и аз. Давам думата на Владимир Заечки. Член на Сдружение на строителите. Тук съм като работодател на над 50 човека работници, които осигурявам. Това са 50 семейства. Тук съм и като данъкоплатец. През последните няколко месеца се наблюдава един засилен тормоз върху всички хора, които имат някаква позиция, изразяват, имат смелостта да изразят гласно в Петрич. През последните 8 месеца бяха от активните хора, които казаха, че в община Петрич има корупционни схеми. Това се видя и от едно от предаванията на разследващия журналист Васил Иванов, прословутата фраза за шуробаджанащината. Видя се как в Петрич фризьорки могат да правят детски градини, детски площадки. Видя се как баничари могат да изпълняват и водопроводи. Ние сме тук фирми с над 20 години трудов стаж, 20 години на пазара за строителството, и за последните 7 години, откакто Христо Георгиев е заместник кмет, ние имаме почти нула оборот. Това са фирми, в които работят инженери, които имат собствени бази, механизация и са се доказали на пазара.
всички обвиняват, че нещата не стоят така. Изпълнявали сме големи обекти, изпълнявали сме всички инфраструктурни обекти в общината. Да, наистина е така, защото ние сме строители и наистина трябва това да правим, не да правим банички и да правим чески. Когато ние решихме да протестираме, първата реакция на кмета и на заместник кмета беше да прекъсне външното захранване към моя имот, моята производствена база. То беше прекъснато в имота на заместник кмета. Вече 6-ти месец фирмата ми работи на намален капацитет, не мога да упражнявам пълноценно работата. Следващия протест, който го изразих също така явно, ми беше открадната фирмата с цел прекратяване участието ми в обществени поръчки. Но това не е всичко, за да не излезе, че само аз казвам това, което ми се е случило. Има сигнали в Петрич, хората се страхуват да ги споделят, но така с мен са ги споделили, че заради това, че не искат да откажат, да си махнат, да отстъпат щанд в универсалния магазин, на един човек му беше запалено лозето, беше предупреден, че ще му бъде запалена къщата. И искам да споделя с вас, че такъв тормоз върху бизнеса в Петрич не е имало 90-те години, когато на власт бяха силовите групировки. Преди няколко дена имахме възможността законно да протестираме и това нещо ни беше отнето. Лично заместник кмета, всичките взеха трибуната, където трябваше да се проведе нашето протестно мероприятие. И само благодарение на разума, който проявихме, ние, политическите партии, които застанаха зад нас, взехме решение да не се проведе такъв митинг, протестен митинг, защото може да се стигне до сблъсъци. За вчерашния ден също имахме определена дата за протест. Кмета на Петрич също я отмени. Това ме притеснява страшно много, защото според мен демокрацията в нашия град е нарушена и ни отнето правото да изразяваме позиция. Благодаря ви. Благодаря и аз. Да, в момента се присъединиха и колегите от ПВЦ. Давам думата на господин Кирил Георгиев, който е председател на Сдружението за контрол и управление на община Петрич. Да, аз съм председател, казва се Кирил Георгиев, съм председател на гражданско сдружение за контрол и управление на община Петрич. Аз няма да се оплаквам. Искам да попитам господа депутатите, които присъстват тук и тези, които ги няма, разбира се, ще разгледат ли наново закона за местно самоуправление? В тези няколко години, може би 7-8 години, лобито на кметовете измени закона, така че кметовете в цялата страна да се чувстват като феодали, да са феодали. Аз като председател на сдружението съм искал много пъти в писмен вид да ми отговорят на много въпроси, които касаят обществеността в града. Казвам ви, че отговорите са нула. Когато ги дадохме на административен съд Благоевград, съдията си позволи да осъди нас за това, че сме искали нещо от кмета. Не знам, тая съдия, нищо не искам да кажа за българския съд, само че това за мен не е нормално. Искам да попитам, има ли принадлежност на лицето Христо Георгиев, заместник кмет по Тесио, полицай, бивш полицай, има ли принадлежност към службите и има ли чадър от службите към това лице? Това искам да кажа. Благодаря. Благодаря и аз. Господин Благой Калъпсъзов. Само в рамките на една минута и аз, както се казва, да задам няколко въпроса към вас. Първо, предстоят и сега всъщност гледате промени в Конституцията. Надявам се да дойде времето, когато да погледнете и закона за местното самоуправление и местната администрация. Трябва да ви кажа, че практиката, която в момента съществува в работа между Общински съвет Петрич и кмета на общината и администрацията като цяло е почти нула, сведена е до нула. Кореспонденцията е изцяло в писмен вид, в същото време от среща не се получава каквато и да било информация.
Надявам се, че като законотворци тук ще вземете под внимание факта, че е хубаво с цел да няма срастване между властта и поста, който се заема, да се сложи някаква мандатност на кметовете, включително на общинските съветници. Няма нищо лошо в това нещо. И другия момент, който и въпрос по-скоро, който имам да отправя към вас е, има подадени сигнали от група общински съветници до главния прокурор, господин Цацаров. В същото време повече от година и половина този сигнал до нас не стига яснота. Има ли движение по него, няма ли движение? Това е небезизвестната фирма Фарма Петра в Петрич, която ощети общинския бюджет с над 2 милиона лева. В момента имаме ликвидатор на тази фирма и само за да свърши, да дам думата на някои от колегите, които присъстват тук, трябва да ви кажа, че се нанесе страшен трус в общинския бюджет с наказанието или санкцията, която наложи Министерството на финансите върху общината. Считам, че е необходимо, когато държавните институции като ДЕФИ и прокуратура би трябвало да имат една така компактна и много бърза връзка помежду си, за да се взимат мерки, да не се получават подобен тип гафове на територията на общините и ощетяване съответно на бюджета на общините. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз. Господин Георги Динев, той от спортната общественост на Петрич. Георги Динев, член съм на Сдружението за граждански контрол и управление на община Петрич. Искам да повдигна един доста наболял въпрос към вас, който касае нашата община в последните няколко години. В последните няколко години се забелязва едно тенденциозно отношение на ръководството на община Петрич, на кметския екип и на цялото ръководство към спорта в община Петрич. Меко казано, това е извършване на един геноцид към спорта, в частност футбола. Не знам дали сте запознати, че в последните няколко години община Петрич не разполага с собствена спортна база. Не разполагаме с затревени изкуствени или естествено затревени футболните арени. Не разполагаме с място, където нормално да провеждат спортните си мероприятия деца. Нашата община винаги се е славила с хора, които и до ден днешен излизат от нашия край. Това са спортисти, футболисти, от най-различни спортове. Не е нормално в последните няколко години нашите деца, младите футболисти, спортисти да се чудят къде тренират, защото общината не хае за това, че нямаме спортна база. В момента спортната база се стопанисва от частно лице, което си е спечелило на търг, доколкото съм запознат, но общината от всяка година отлага взимането на някакво решение относно преотреждане на терен за спортна база нова, ако не може да се вземе по някакъв начин съществуващата спортна база. Отношението към децата, които спортуват, към спортните клубове е тотално занижено. Просто думата спорт е мръсна дума за нашето ръководство в община Петрич. Не се взимат предвид няколко месечните мои лично и от името на Сдружението за граждански контрол и управление питания към кмета и към неговите заместници по ресора. Какво става с изграждането на такава база? Кога най-после ще имаме Петрич, ще има една модерна база? Просто въпросите се отклоняват, защото явно за това ръководство има по-приоритетни задачи. Аз мисля, че спорта за нашите деца и за подрастващите е може би едно от най-важните неща и трябва да се обърне по-голямо внимание. Затова призоваваме вас като народни представители просто да се обърне внимание на този, за мен лично, аз съм сигурен, че и за огромна част от населението на община Петрич проблем. Благодаря ви. Благодаря и аз. Още един господин Живко Карадалиев. Добър ден на всички. Аз искам да бъда много кратък, защото моят казус е много дълъг. Че искам тук да дам гласност, че в България се обезмисля целият съдебен процес. Защо? Защото след решения на Върховен административен съд тези решения не се изпълняват от местните диктатори. Значи не феодали, а това са диктатори. В 21 век в България има диктат все още. За каква демокрация говорим, за каква европейска държава, не знам. Значи имаме подадени сигнали до прокуратурата за осуетяване изпълнението на съдебно решение. Имаме и до съда по АПК и в момента нямаме отговор от никъде.
Тези съдебни решения са влезли в сила ноември месец миналата година. Минало е повече от половин година. Няма никакво движение. Значи не чадъри, а цели палатки има на тези диктатори и никой не взима отношение в нашата държава. Това мога да кажа. Благодаря. Аз само с няколко думи, за да вкарам колегите в час. Наистина напрежението в Петрич беше доста сериозно през последните седмици. Тук не се сподели един друг въпрос, а това е ние с общи усилия и на сдруженията на гражданите, както и на нас, колегите от парламента, успяхме да вразумим кмета да не подпише договор за предварително изпълнение на пречиствателна станция Петрич, защото програмата свърша края на годината, а реално няма фактическо време за изпълнение на този проект. Идеята беше, вероятно, да се подпише такъв договор, да се вземат някакви комисионни и след това Петрич да изпадне в положението, в което е в момента Сопот. Затова благодаря и на всички граждани, гражданските сдружения и политическите партии, представени в местния парламент, които взеха такава позиция и общо заедно успяхме. И мисля, че с общи усилия и въпросите, които се поставяха и тук пред колегите от различните политически сили и различните групи, ще стигнем до там да се обърнем внимание на тези множество писма, обращения, декларации, които бяха изпратени в последните 2 седмици. Като последното такова писмо е това отворено писмо, което е до председателя на Народното събрание, до главния прокурор и до омбудсмана на Република България. Колегите са подготвили тук копии от всичките тези декларации, от всичките писма, които са пращали и документи. И аз моля колегите в комисиите нека да обърнат внимание по тези въпроси, защото вероятно Петрич не е единствената община, която е в това положение, а наистина вече 25 години преход е много за всички ни. Така, колеги, кой иска думата от вас? Да, господин Методи Андрей. И съм заместник председател на Комисията по борба с корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика, заедно с господин Валентин Касабов. Следа Петрич, защото моята тъща е от Петрич и всъщност аз така често идвам в Петрич. Познавам и Вели Велиев от време, когато беше седисар. Сега е според мен бандит преди да стане сега всичко останало. Това, което гледам по телевизията е потресаващо, но трябва да ви кажа, че за съжаление не е само Вели Велиев. Във всички краища на страната има подобни хора, които са узурпирали местната власт и мислят, че тя е от Бога дадена и с нея си правят каквото си искат. Подобен е случай с Хасковския кмет, подобен е случай с по-малки кметове в моя регион. Забелязва се една изключително опасна симбиоза, която се създава между кмет, местен полицейски началник, местен прокурор, задължително има прокурор или някой местен съдия и тези хора ходят заедно на лов, правят си някакви неформални срещи и там договарят онова, което по-късно става скандално известно на тяхните избиратели. Подкрепям това, което тук беше предложено. Надали това може да стане с тези промени в Конституцията, но действително кметовете трябва да имат мандатност и тя не трябва да е повече от 2 мандата. Защото след 2 мандата те се превръщат в местни феодали, бизнесмени и оттам нататък отношенията кмет, общински съвет не почиват на някакви политически принципи, а на бизнес принципи. На много места управлението е много странно. Създадено е от иначе противоречащи си противници като политически сили, но общинските съветници са ангажирани за кметската кауза. Много пъти тя е престъпна, няма нищо общо с заявените по време на избори намерения. Последния начин. Просто се казва на един общински съветник, искаш ли бизнеса да ти върви, той казва искам, ами ще гласува за мен и почва оттам нататък тая престъпна симбиоза и така се формират много странни мнозинства, които за съжаление не дават политически продукт
продукт в полза на общината или в полза на общността, а дават някакъв принаден продукт, изразяващ се най-често финикийски знаци и привилегии в полза на един тясен кръг около кмета и от избраните там общински съветници, които са разбрали да си сътрудничат. В нашата комисия, ако дадете един сигнал, ние това, което можем да направим, за съжаление, нашата комисия няма разследваща функция. Тя може на този сигнал да напише, да го прати до главния прокурор и вече главният прокурор, като е сезиран от нашата комисия, трябва да започне тази процедура. За съжаление, аз не мога да бъда сигурен, че от прокуратурата ще достигнат до край, така както трябва да стане в този казус, защото вие сами виждате, че най-вероятно много пъти има районна прокуратура там, много пъти най-вероятно сте давали жалби и виждате, че до този момент, да, случая с Хасковския кмет беше 39 пъти бил проверяван. Нали? Така че аз смятам, че гражданското общество трябва да си поставя за цел тези избори просто Велю Илиев да не бъде избран за кмет на Петрич, за да може действително да започнат всички неща, които са известни за него, да бъдат проверявани. Защото така е създадена държавата на този етап, такива са взаимоотношенията, колкото и да ни е приятно да го констатираме, че когато един човек е облечен във власт, той много трудно може да бъде обвинен в нещо и още по-малко да бъде наказан. Това е факт. И това е големия проблем и затова тук сега се води този дебат, какъв да е този орган, държавен орган, който да започне една действително истинска битка с корупцията и с рекета. Защото това, което всички видяхме и с баничарницата, и с визионския салон, и с господина, който има сервис, това са за мен просто скандални факти. Аз не знам как може до този момент прокуратурата в Петрич да не е образувала съответните наказателни производства по този случай. Ясно, че там става дума за фалшиви фактури и така нататък. Ако забелязвате, това нещо го има на други места. Между другото и в моя край го има. Сумите, които се търсят фалшиви филми, са малки. Те не са големи. Те справят 15-20 хиляди. Защото като дойдат аудиторите, те дайте са тук големите европейските програми, там гледат. Те тук 5, 10, 15, но той по този начин, примерно в моята малка община Перош се разбрах, че 1500 били фактурите. Вашата община Петрич е много по-голяма. Там са сигурно няколко десетки. Значи по 500 лева да се открадне на фактура, представете се за какво става дума. Нали? Така че това е, което мога да ви кажа. Изцяло подкрепям в лично качество, изцяло подкрепям вашия справедлив протест и като заместник-председател на Комисията по корупция поемам ангажимент вашите сигнали да бъдат разгледани и да бъдат препратени към главния прокурор и към всички разследващи в България институции, защото така е направен закона, вашите хора, кмета и заместник кмета, те просто плачат да бъдат разследвани по закона за незаконно придобитото имущество. Но това нещо може да го реши само прокуратурата. Така е направен закона, че по преценка на прокуратурата може да се задвижи целият този процес. Така че в тая посока трябва да си обединим усилията и смятам, че има време до изборите, за да разубедим гражданите на Петрич, че това не е тяхният кмет. Вече кой ще избират, це е тяхна работа, но да не бъде като него. Това е. Той да не бъде като този. Благодаря на господин Андреев. Да, господин Калъпсъзов. Благодаря и аз на господин Андреев. Ние сме приготвили в една папка сигналите, които са вкарани в прокуратурата от гражданските сдружения, съответно от Общински съвет и откритите писма, включително и записи има на предаването, което опозори Петрич в ефира на цяла България. Така че ще бъдем благодарни, ако получим и някакъв отговор. Благодаря. Господин Атанас Стоянов или? Това нека заместник председател на комисията. Той има господин Касабов. Касабов, казвам се Валентин Касабов, за тези, които не познават. Аз съм също член на комисията по корупция, конфликт на интереси, парламентарна етика и съм заместник председател на Патриотичния фронт. Това, което чуваме, е чудовищно. Лошото е, че почнахме да свикваме с подобни чудовищни неща във всяка в по-голяма или по-малка община.
Страшното е, че наистина държавата там просто не съществува в лицето на прокуратура, съд, полиция и каквото там си помислите. И на практика обикновеният гражданин е в лапите на самозабравили се дерибеи. И тук това, което можем да направим, питам се да бъда кратък, защото съм сигурен, че и други общини ще дойдат и ще се оплакат, т.е. представители на от други общини, които ще изнесат също такива фрапиращи факти. Аз искам да призова колегите си от останалите парламентарни групи просто да сложим едно начало и да се обединим срещу корупцията на подобни кметове и заедно да се подпишем под тези материали, които сега ще получим с една декларация, въззвание или там каквото го решим, кратко и ясно и да кажем стоп, стига. Просто повече не можем да стоим безучастни и да гледаме как прокуратурата ни се върши работата, как живота, съдбите, бизнесът на обикновените хора е в ръцете на дегенерати, които си мислят, че властта е все и вся и че са вечни и безсмъртни. И това е моят призив към колегите и ще сложим едно, мисля, че добро начало и от тук нататък бихме могли по този начин да процедираме с всички останали кметове, които действат по този начин. И още нещо, да задгърбим в този смисъл политическите си различия, няма значение от коя политическа партия е кмета, но по-важното е принципа. В крайна сметка ние затова сме тук. Това е, което имах да кажа. Благодаря ви. Благодаря и аз. Господин Малчев. Тук сме от целия политически спектър. Ние това, което предлагате, господин Касабов, в Петрич сме го направили. Просто сме се обединили в името на тази кауза. Ще дам два примера за това как Общинския съвет не може по никакъв начин да влияе върху разходната част на бюджета. Значи всички значими обществени поръчки, те са нагласени, за да бъде спечелено от еди коя си фирма Хикс. И затова строителите са тук. Ще дам един пример. Поръчка за около 12 милиона лева по европейски програми. Тя се нагласи. Основанието за печелене на поръчката е гаранцията. И там една от фирмите си позволява да даде многовековна гаранция. 200 години гаранция. За тръби. А при положение, че съм машинен инженер и като председател на комисия по ТСО, си бех направил труда предварително да взема от съответната компания производител и доставчик на тръбите сертификата. На няколко десетки питания съм правил пред кмета да даде отговор. Може ли да ни предостави този сертификат или коя е европейската компания, която е дала сертификат за 200 години? Отговора беше: информацията има поверителен характер, абсурд. Викам, не искаме да четем документите на тръжната комисия, искаме да ни дадете номера на сертификата и съответно по този номер ние ще проверим в лабораторията, коя е тая лаборатория в света, която дава гаранция за 200 години. Разбира се, и тю в Германия и така нататък няма такава гаранция. Всичко това е нагласено, ксерографирано копие, подправено за 200 години или някаква декларация. Аз долуподписано декларирам, че това ще издържи 200 години. Това е основанието за печеление на поръчка от 12 милиона лева по европейски програми. Друг пример за местен бюджет, как се харчат парите от местен бюджет. И забележете, обикновено фирмата печели с най-високата цена, печели конкурс в местния бюджет за отсрочено плащане. При положение, че вие познавате материята по-добре от нас, защото правите бюджета на държавата, държавния бюджет, знаем всички, че бюджета започва от януари и свършва на 30 декември. Една от фирмите си позволява, разбира се, не без участието на кмета, да даде отсрочено плащане. И тя дава отсрочено плащане 5000 дни. 5000 дни
господа, това са 13 години и 7 месеца. Сметнато плюс-минус един ден. 13 години. На практика, когато проверяваме плащането, очертава се, че то не само, че няма отсрочено плащане, то има авансово плащане. Фирмата не е вдигнала лопатата, парите са преведени. Не част от парите, 100% от сумата. Това нас не правят идиоти, но те си правят пачки пари и въпросната улица, мисля, че и в предаването беше упоменато, в същото време това е улица индустриална, целият бизнес е концентриран там, но ние си трошим колите, нашите работници си чупат краката по дупките, но това е улица, която е с 15 години отсрочено плащане и с 200 годишни гаранции. В такъв идиотски град живеем, където всичко е нагласено и всеки, който си позволи да направи нещо странично, му се реже. Само за пример да допълна Владо, като строител, беше му отскубнат кабела. И като човек, който е в бедствие, вечерта в 12:30 ме пита: колега Малчев, би ли ми дал ток? Разбира се, че ще ти дам. Но това не попречи в рамките на 2 седмици да е организирана проверка на мене по съответния ред, с чест, с другите. Защо съм дал? Как защо съм дал? Защото има колега, който е в бедствие. А заместник кмета, в неговия имот се скубат кабели. Че ние знаем добре, че в цяла България кабели, комуникациите са от едно време, те минават през различни имоти. Но няма такъв, който да си позволи да прекъсва комуникациите на съответен колега. Това е ситуацията и примерите, които исках да дам. Благодаря, господин Малчев. Само искам да кажа, да поправя господин Малчев, че Петрич не е идиотски град. Петрич е най-хубавият град, който аз познавам. Идиоти са управляващите Петрич. Благодаря, само да ви помоля, така без много такива остри квалификации. Господин Стоянов, искаше думата, мисля. Наистина се радвам, че има толкова много представители на община Петрич тук и не само представители на политически сили, а и на съответни граждански дружения, на браншови организации. Това говори само едно, че наистина Петрич се събужда. Петрич вече е събуден. И вашето най-голямо оръжие, това е истината. Истината определено е на ваша страна. И за съжаление трябваше да дойде нова телевизия, за да покаже не само на община Петрич, а и на цяла държава, какво е статуквото в тази община. Лошото е за всички нас, че не само община Петрич е такава, за съжаление. Определено много общини, особено по-малките от тях, наистина кметовете, избрани по мажоритарен начин, до голяма степен узурпират своята власт, смятат се за недосегаеми. Това до голяма степен позволяват и, разбира се, законодателството. Прави господин Калапсъдов, тук наистина трябва промени и в това отношение ние парламентаристи сме длъжници. Наистина трябва определено мандатност, както каза господин Андреев, 2 мандата, но не само за кметовете. Кмет 2 мандата вкъщи, депутат 2 мандата вкъщи, общински съвет 2 мандата вкъщи, защото определено няма несменяеми личности и лица. Топката е в главния прокурор. Преди 3 седмици парламентарната група на Патриотичен фронт имаше среща с главния прокурор по други причини, но ние с нашите колеги изрично запитахме него във връзка с вече поставените въпроси и с тези искания, които ги има пред вас, и с предишни, които са пускани до окръжна прокуратура и до главна прокуратура. Той изуитски в интерес на истината така леко се измъкна, но в крайна сметка каза, че в близките месеци ще има изненади за кметовете от Югозападна България, без да цитира и да визира конкретни имена. Надявам се да има предвид и община Петрич. Така че от наша страна имате нашето пълно съдействие относно това ние да бъдем топлата връзка между жалбите, които вие поставяте, и съответните правоохранителни органи наистина да си свършат работа и в крайна сметка всеки да си положи това, което е заслужил. Адмирация за всички вас, че сте едини, макар от политическите ви различия, и ви желая успех. Благодаря. Искам да дам думата на господин Вигенин. Да
изречения само и от мен. Първо, някой спомена, че предаването е посрамено ограда, но всъщност вие сте първите, които по този начин поставят проблемите на своя град и проблемите със своя кмет тук в Народното събрание, така че може да се окаже, че вие сте първите, от които може да тръгнат подобни инициативи и в други населени места, в други общини. В последните дни много се коментираше тук един спор между румънската евродепутатка Маковей и тук във връзка с едни изказвания на премиера Борисов, но някой може да каже, че това, което правите е заради изборите, че целта е да бъде очернен този кмет и така нататък, но от информат първо, всъщност това напрежение клокочи от много време и преди това имаше протести, които бяха частично и по същите такива теми и никой не обърна внимание. Значи ние трябва да гарантираме, като казвам ние, имам предвид държавата в крайна краща, да гарантира, че институциите си вършат работата, че няма чадърнат никого и вие давате пример за това. Този натиск, който чрез вас ще се реализира, ние тук нямаме различия с колегите, ще се опитаме и чрез нас ние да окажем такъв натиск над главния прокурор и институциите, натиск не в една или друга посока, натиск да почне да влезе на терен и да си свърши работата. Мисля, че това е нашата задача. Иначе, част от въпросите, които поставихте, те са по-скоро свързани с управлението на града. Идват избори. Надявам се следващите, които ще влязат в общината, да направят повече и за спорта, за другите въпроси, които казахте. Те не са толкова в фокуса на големия проблем, който поставяте вие за корупцията, злоупотребата с властта, облагодетелстването на близки кръгове, изтичането на обществен ресурс към джобовете и сейфовете на определени кръгове е огромен проблем за държавата и на национално ниво, виждаме и на местно ниво и тук наистина имаме нужда от една широка коалиция на хора, които искат да сложат край на това, за да успеем. Иначе ще продължим по същия начин, ще изберем днес други кметове, много бързо те ще се ориентират в обстановката и ще получим същия ефект. Търпението е изчерпано и мисля, че това трябва да бъде посланието и от нашата среща днес. Благодаря на господин Вигенин. Други? Господин Атанасов. Уважаеми дами и господа, искам да добавя още един щрих. Петрич е известен със своето търпение. Самия факт, че в цялата история демократична на Петрич за първи път се обединяват партии, които имат органическа непоносимост между си, означава много. Ще се спра само с един щрих, както казах. В момента в Петрич е регистрирано сдружение на сега действащи кметове, което е първо в България, предполагам, за подкрепа на общинския кмет на местните избори. Дори те ще го издигнат. Тези хора в момента разполагат с политическа и икономическа власт. Те де-факто търгуват със своето влияние. Искам да се обърне внимание на този въпрос. Другият въпрос, който касае цялата ни страна, е дописване на хора от други общини в нашата община. Бройката вече надхвърля 1000 човека. Има села, в които този вод вече е решен. И накрая ще спра с това, че изявлението на господин Стоянов изобщо не ме задоволява. Какво означават няколко месеца? Става дума за няколко дни. Ако не се вземат решения, най-отговорно заявявам като представител на всички политически партии, че ние няма да спрем до тук. Готови сме да протестираме и пред централата на господин Цацаров. Така че положението в Петрич е нетърпимо. Изразявам моето и на останалите партии. Казвам се Димитър Атанасов и съм представител на политическа партия АБВ. Благодаря на господин Атанасов. Господин Ячев. Едно изречение само. Както в много други ситуации, отново нещо ново се поставя от Петрич и тръгва именно от Петрич. Тук господин Вигенин е прав, че за първи път в залата на това Народно събрание, поне аз нямам друг спомен, идват обединени политически сили от един град, обединени с бизнес, граждански сдружения, за да поставят важен обществен проблем, свързан с корупция и корупционни практики. Показателно е, че в момента тук присъстват народни представители от 5 парламентарни групи, които по подобие на това, което вие сте направили на място, обединили сте се в името на законността и справедливостта, сме тук
и работим в синхрон. Създали сме една коалиция за Петрич, да го кажа, която не е политическа, която е коалиция на съгласието, че нещата в Петрич трябва да се променят. Всичко това, което е подадено като сигнали с обединените усилия и на господин Танев и на колегите от всички парламентарни групи, ние вървим по институциите и с това, което имаме като възможност за политически индивидуален парламентарен натиск, го упражняваме. След днешната среща този натиск ще бъде продължен на 100% отгоре и така моето усещане е, че в буквално до седмици онзи, който е престъпил закона, ще си получи заслуженото. Нашата аргументация и нашето желание това наказание да бъде в максимална степен. Това мога да кажа. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря и на домакините. Всъщност домакини са колегите от всички парламентарни групи, но и на господин Танев, който така положи усилия тази среща да се осъществи, на господин Кълпсъзов като председател на Общински съвет и на всички колеги, разбира се. На практика в момента действително присъства на нещо уникално. Политическите сили се обединиха в парламент, се обединиха около една кауза. Това е кауза да се пресече корупцията в Петрич. Аз искам да кажа още няколко думи. Преди 2 години и половина в Петрич имаше протести, които бяха обхванали по-голям брой жители, понеже се спомена дали наближава избори и заради това се организират протестите. Не е така, просто напрежението вече преля. Преди 2 години имаше такива протести. Ние в името на гражданското спокойствие, всички колеги от Общински съвет тогава взехме решение и застанахме на тази страна да може да смирим това напрежение, което беше в момента. Тогава над 2000 човека бяха излезли по улиците и искаха да отиват да линчуват кмета. За някои, които не го знаят, да ви го кажа. Така че това не е нещо, което е свързано с предстоящите избори, а е нещо, което тлее доста отдавна. Другото, веднага след предаването имам информация, че прокуратурата е сезирана. Затова искам да благодаря от името на всички вас и от мое име и предполагам от името на колегите за това, че главният прокурор се разпореди и в момента се извършват такива действия. Наистина очакваме по-скорошно развитие на нещата. Да, те са всички под негово наблюдение. Надявам се, че както и господин Ячев каза, в рамките на 2-3 седмици максимум да имаме развитие на ситуацията. И още нещо да кажа. Преди около 2 месеца през Петрич мина един независим обективен журналист, който без да е разговарял с никой от нас, излезе с една статия, предполагам всички сте я чели, на която заглавието беше "Проклет да си кмет". Това е най-честото възклицание, което в момента върви в Петрич. Ако няма други желаещи, предлагам да се ориентираме към приключване на срещата. Да, господин Зайчев. Господин Танев, последен въпрос към господин Андреев. Не е ли конфликт на интереси да си заместник кмет и в същото време частен съдебен изпълнител? Това се случва в Петрич. Заместник кмета е частен съдебен изпълнител. Всички дела, всички наказателни минават през него. Това е. Кратък отговор. В Закона за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси са дадени кои са така наречените публични дейности, по-скоро публични длъжности, които са обект на разследване на този закон. Заместник кметове са част от тази група хора и там ясно е написано, че не може да се изпълнява една публична дейност съвместно с друга, ако това не е разрешено по закон.